Клек в Смит машина на един крак. Това упражнение ни позволява отделно да проработим седалищния мускул на всеки крак по-отделно, при условие, че съблюдаваме много правилно техниката. Изходно положение. Поставяме предния крак леко напред от Смит машината, а втория изнасяме леко назад за баланс, относително встрани от работещия. Слагаме лоста върху трапеца. Брадичката сочи напред, следим за дишането. Максимално клякаме долу. Клякаме и вдишваме. На усилието издишваме. С помощта на това упражнение вашето дупе ще придобие кръгла и апетитна форма. Акцента на тежестта се пренася на външната страна на стъпалото на работещия крак. Обърнете внимание на предното коляно. То трябва да бъде практически статично. Можем таза леко да го извъртим в едната посока, за да почувстваме още по-добре работата в този мускул. Грубо казано, това упражнение е като стандартния клек, но е на един крак. Максимално пренасяме тежестта на единия крак.